почти двойно увеличение на броя на жалбите в Комисия за защита на потребителите заради заплатени и впоследствие анулирани пътувания. Как ни предпазва закона в подобна ситуация и как можем да компенсираме щетите? Гост на България сутрин е Димитър Маргаритов, председател на комисията. Добро утро. Добро утро. Цялото това нещо подкрепено ли е законово? Знаем стандартно, че съществува един 14-дневен срок. Има ли разлика сега заради ситуацията с коронавируса и щетите, които пък претърпяха много от търговците? Има разлика. Извънредното законодателство предвиди специален режим, когато говорим за отменени пакетни пътувания. Включително през месец август беше извършена и финалната, надявам се, редакция на текста, който вече гласи, че когато в периода до 31 декември 2020 година има отменено пътуване поради разпространението на COVID-19, тогава ситуацията, в която са изправени туроператорът и потребителя, е следната. Туроператорът трябва да предложи на потребителя ваучер, т.е. някакво друго пътуване, което потребителя обаче трябва да приеме. И ако това не се случи, тогава вече парите, които са платени за това пакетно пътуване, отменено поради разпространението на COVID-19, следва да бъдат върнати от туроператора в 12-месечен срок от датата на отмяна на пътуването. Това е финалната редакция на текста, за да няма някакви недоразумения. Не от купуването, а от отмяната. Тоест, ако сме купили, примерно, през март месец ваучер или сме си заплатили дадена почивка, отменят през юни, срокът тече от юни. Точно така. Тази редакция на текста в момента действа. Преди 11 август беше малко по-различно, но мисля, че това е коректната формулировка и всъщност, макар и на пръв поглед да изглежда, че този срок значително се удължава, защото вие споменахте, че в стандартния текст в Закона за туризма той е 14-дневен. Така беше в обичайна обстановка, но видяхме всички какво се случи. Все пак това дава възможност на икономическите оператори да поемат глътка въздух, ако допуснем, че в течение на времето ще има стихване на пандемията и нещата ще започнат да се завръщат в нормално положение. Защото в противен случай, представете си какво би станало, ако всички отменени пътувания, ние виждаме данните на Статистическия институт, говорим за порядък 80% и така нататък, и всички потребители решат едновременно да предявят претенция за връщане на парите. Това означава неминуем фалит на всички туроператори, а и не само на тях, и на икономически оператори, които изобщо функционират в сферата на туризма. Търсят се гъвкави варианти и баланс, в които да удовлетворяват от една страна и потребителите, и хората, които в крайна сметка ще имат нужда да си починат за няколко дни или седмица, и търговците, които пък не трябва да затворят своите обекти. И тук е момента все пак наистина да акцентираме и върху възможността за получаване на така наречения ваучер. Да, давам си сметка, че вече сезона активния летен приключва, но въпреки това във времето може да се направи едно така разумно планиране и хората да приемат такива алтернативни варианти. Има ли обаче и там злоупотреби? Да сме заплатили едно, да ни представят ваучер и да ни така общо взето подлъжат с нещо, което в крайна сметка е на друга себестойност? Сега, нека да кажем, че по принцип става въпрос за постигане на съгласие. Тоест, потребителя в никакъв случай не е длъжен да приема безусловно това, което му бъде предложено като алтернатива на вече заплатената почивка. Тоест, ако не бъде постигнато съгласие, вече отиваме в хипотезата за възстановяване на средствата, само че в този удължен период. А относно възможността да се получат разминавания, това всъщност, както и преди сме споменавали, е едно от най-често срещаните нарушения в сферата на туристическите услуги, да бъдете изкушени с някаква атрактивна на оферта, а в последствие, когато се реализира почивката, да установите, че има някакви разминавания. Така че ние за това ще следим и потребителите трябва да ни сигнализират, ако такова нещо се получи. Господин Маргаритов, трудно ли се доказва от страна на потребителите, че почивката е отменена именно заради COVID? И да, търговците коректни ли си в това отношение, когато, примерно, провалят почивката по тяхна вина, да кажем, заради неотворен обект или заради някакво изискване, което не могат да спазят спрямо мерките, които са разписани от Националния оперативен щаб. Потребителя после какъв е каналния ред и по какъв начин трябва да доказват, че това е именно заради COVID-19? В огромния брой случаи, за този период, от месец март до, както закона вече разписа, края на тази година, е ясно, че почти няма смисъл да се доказва това нещо, тъй като и неработещите туристически обекти, и отменените полети, каквито има редица случаи, се дължат именно на тази причина. Тоест, тук и двете страни някакси не спорят по този въпрос. Негласно са го приели. Не спорят по този въпрос. Разбира се, може да има потребители, които да искат по една или друга причина да получат своите средства в по-краткия срок и да се стремят по-скоро да докажат, че пътуването не е отменено поради разпространението на COVID-19, а по някаква друга причина, но това ще бъдат екзотични случаи, според мен. Основният брой проблеми се дължат
отчитат именно на пандемията и извънредното законодателство правилно държи сметка за това. Със сигурност това лято ще бъде запомнено и от търговците, и от потребителите. Бяха приети и нови текстове в закона за здравето, които задължиха концесионерите на плажовете да предлагат цени, които да са достъпни за хората. В крайна сметка този сезон разчитаме приоритетно и общо взето почти 80-90% от туристите са българи. Тоест, вътрешният туризъм трябва да спасява целия сезон. Имате ли вече някакви констатирани нарушения, тъй като вие направихте немалко проверки на място, може да ми дадете и някаква информация, колко проверки сте направили, какви са откритите нарушения? Има ли злоупотреби с тези цени, които трябваше по закон да бъдат наполовина? Мисля, че над 20 плажове трябваше въобще да бъдат безплатни и лишени от цени. Основният контрол тук се осъществява от Министерство на туризма, защото знаете, че концесионните процедури се движат там, но ние проверяваме за коректността на предоставената информация от гледна точка поставянето на съответните цени, както на плажовете по отношение на чадъри и шезлонги, така и по отношение на прилежащите заведения. И имаме констатирани след извършени вече над 300 проверки в рамките на активния сезон и съвместно, разбира се, с колегите от Министерство на туризма и самостоятелно, констатирани няколко нарушения. Не са чак толкова много. В началото, като че ли през социалните медии се създаде едно впечатление, че масов случай да се опитват по някакъв начин да шиканират търговците, след като бяха задължени с законовите текстове реално да свалят цените на половина или дори съвсем безплатно да предлагат тези услуги. Но това, което ние установихме, беше, например, един случай по Южното Черноморие, където на първа линия потребителите биваха задължени да си вземат комплект чадър с два шезлонга, като това няма как да стане, тъй като и в концесионните договори, и на обявяването на цената на самата информационна табела има единични цени, оповестени както за чадър, така и за шезлонг, и всеки потребител или група потребители могат да преценят какво точно да си закупят, т.е. не би трябвало да бъдат задължавани. Имаше и още един случай в заведение, прилежащо до плаж, се предлагаха услуги, да кажем, сервиране на някакви храни, напитки, отново без да може потребителя да направи преценка какво да си поръча, като задължителна програма, така да се каже. На времето имаше едни случаи, в които атрактивният спортен седмичник задължително се предлагаше с комсомолския вестник. Нещо подобно е и това. Но ние сме предприели съответните мерки и тези нарушители са санкционирани. Можем ли да направим справка спрямо предходната година, като брой нарушения по-малко ли са тази година, с оглед на това, че предполагам голяма част от търговците, хотелиери, ресторантьори искат да така задържат, искат да приласкаят хората, които така или иначе са се престрашили да отидат и да почиват на техните обекти. Просто ситуацията е изключително различна. Ние, например, по отношение на отменените почивки, за които говорихме преди малко, имаме почти двоен ръст на жалбите след въвеждането на извънредното положение спрямо предходни периоди. И това е разбираемо. От друга страна, при положение, че има много по-малко хора в момента по цялото крайбрежие и въобще в туристическите обекти в страната, не можем да говорим за някакъв бум на нарушенията, нито пък обаче можем да кажем, че изобщо няма такива. Просто процента, ако трябва да го вземем като относителна величина, е различен, защото ситуацията е съвсем непозната, друга. И основното нещо е, че просто чужденците ги няма. Това влияе изключително сериозно върху въобще представянето на сезона. Родиха се и нов тип измами от месец март или февруари в световен мащаб. Те са свързани с предлаганите аксесуари и протекция срещу коронавируса. Доколкото знам, вие сте санкционирали сайт, който предлага хипноза срещу коронавирус. Имате и от началото на годината правомощия в електронната и дигиталната среда. Разкажете ми повече информация за този доста скандален случай. Да, това беше един случай, по който ние се произнесохме буквално преди няколко дни в електронен магазин, защото стана ясно, че можете да си поръчате този продукт, въпреки че някои твърдят, че уж бил безплатен. Се предлага такава хипноза против коронавирус на цена от 17,99 лв. С опцията за определен период от време да можете да си вземете този продукт и безплатно, ако въведете един промоционален код. Но така или иначе, ние реализирахме поръчка и по този начин успяхме да докажем, че това си е продажба на някаква услуга и очевидно няма как това да е вярно, тъй като и официалната информация, публикувана от Световната здравна организация, и знаете, абсолютно всички авторитетни фактори твърдят и казват категорично, че на този етап няма открито лекарствено или нелекарствено средство, което да предпазва от заразяване или ефективно да лекува COVID-19. Така че очевидно това е една заблуждаваща информация и в условията в момента на тази психоза, която все още съществува в обществото, не само в България и по света, да се опитваш да примамваш хората с подобна оферта,
наистина е некоректно. А с колко ги санкционирахте и беше ли спряно това като дейност? Т.е. в момента в интернет отстранено ли е това като опция, която се предлага? Би трябвало да е, както казахте вие, но от началото на годината комисията има възможности и да сваля електронно съдържание, но това е при малко по-различна хипотеза. В случай на трансгранично нарушение, т.е. ако, например, в друга държава, членка на Европейския съюз, също се предлага такъв продукт, а това не се е случило по отношение на конкретната хипноза срещу COVID-19, ние имаме възможност също да ограничаваме достъпа до такова съдържание. Що се отнася до санкцията, тя ще бъде 3000 лева. Тук за нелоялни търговски практики ножицата е доста широка, но разбира се, в рамките на всеки конкретен случай се преценява и считаме, че това е справедливата санкция. Много ценна информация на финал на кратичко. Сменили сте адреса на Комисия за защита на потребителите, да кажем къде всъщност има приемна, където хората могат да подават своите жалби. Разбира се, могат да го правят и в електронен вариант, но това е винаги могат в електронен вариант, но вече с дано в следващите месеци стихването на пандемичната и епидемична обстановка, хората могат да ни намерят на улица Врапча 1. Това е сградата на операта, да го кажем така, за по-лесно и достъпно. Имаме там приемна на първия етаж, на самия вход, зад паметника на Александър Стамболийски, и всеки би могъл да дойде и, разбира се, да получи информация или да подаде сигнал, щом като е преценил, че трябва да се обърне към нас. Нека хората да го правят. Винаги съм апелирал за това, за да можем да помагаме и да бъде ефективна тази институция. Проверките продължават до края на лятото. И след това. Да, благодаря ви, Димитър Маргаритов, гост на България сутрин. Бъдете внимателни и разумни, когато купувате нещо, независимо дали то струва 5 или 500 лева. Иначе знаете какъв е каналният ред, по който може да подадете вашите жалби.